Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще гледаме тежки руски изцепки. Ние лично доста се забавлявахме, надявам се и вие, а ако искате още подобни реакции, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Вече имаме нови промокодове в OZONBG, които са HEX SUMMER и HEX PC SUMMER, така че може да използвате тях, ако желаете да имате отстъпка. И разбира се, днес от 16.00, а именно точно сега, съм наживо в Facebook страницата ми, където ще играем разнообразни игри, като Minecraft в пакта, Phasmophobia, най-вероятно Sea of Thieves и накрая ще цъкаме Roleplay днес, ви обещавам, така че не изпускайте днешният стрим. Линк към него може да откриете долу в описанието, а сега ви пожелавам приятно гледане! Това е монстъра за първи път, като кара колело. Не, ей ти българско! Чукче? Монстър е, право ли си чукче или знаеш какво изобщо е чукче? Да, да удариш края на люкта. Това не е нормално. Това е напъде, се и прави това. Ще щупи люкта. Първа реши излети. Малко си, че мятат нещо от някакъв човек. Когато любовника бяга през терасата! Кефирам обаче тия как отгоре, значи. Спускай се, спускай се. Абе, тя да още го пана, бе. Повервам се, не го тръгна. Алеле! То си, стресе. Нормально, нормально. Ай, то си чупи крака, бро! Аре, не си го е. Ле-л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 е
в Рим. Какво направи? Тя психоклиникус, да. Нарича се хладилник. Не знам, само разбрах нещо за психическа клиника, че искат да го вкарват той май. Не нахрен те так сдивам. Виж го, гледа като с бинокъл. Папа! Ти дебил! Закончен човек. Аз съм в руската мафия. Какъв е това? Мафиот? Чакай, той не е дете. Вот это человек дебил. Според мен се охлажда, прави си студена вана. Много ми се кара моторна шина. Ама не по този начин. В даскало! Секса шкаф. Така. Нещото, което беше едно от малко откачените неща, които сме правили в даскало. Хванахме едно момче като трупче и разбихме шкафа с главата му. Казваше се Сашко. Затова ли ви каша? Айде Сашко, но стоп. Не, просто така свикнах. Сашко, доволен ли беше? Там горе ще рапира или какво? То мисля, че... Снима се! Аре бе, тоя шкаф няма да се чупи вече. Опа! Ти едеш или нет, блядь? Или да ще го сейчас... Малко общ работник. Който е леко пиян. Айде, през прозореца! Те ще чупи джалата. Айде! Когато жигата рабира и не е гожата влезе. Ай, но е интересно. Я, мечка. Аз съм мечка и гризли. Ама я огледай, не бяга човека. Просто сега вместо кучите ползват мечки. Да! Си най-добри приятели. Виж го, бе! Аре, почва се варгана. Кажи честно. Искам такава мечка, брат. Нали? Да. Моля! Така, ало да не се заклещи вкъщи катерушките. Полицаите ги гонят. Аха! Аха! Ти ме не ще гониш, бе! Някак се изпусвам кравите и се отиши пред блока. Това го хвара страх. Защо бягаш от крава? И то в кръг. Не за ладата. Тя тази лада с един ритник и се разпаднала. Ай, в казармата. Легото ще падне. Това малко мотел ми мяза повече, отколкото казарм. Какво ти мяза повече? На някакъв мотел. Оу! Йоп твой мать, блядь! Това е майка зарадва се. Нищо му няма. На монстъра жена му.
Преходиме за гъби. А, това е от тази меката земя! Патрип, да, попрыгай. Аз никога не бих стъпил на това. Аз бих! Так му се викам, че ще попадне. Не мисля, че ще ще я прокарал там, ако имаше шанс да попадна. Давай на турма. Съм приличал на София малко. Така, какво ще се ударя? Оле-ле! Оле-ле! Казва няма завои на лято. Оле-ле! Спря! Сам си не прави завои за лято. И скипваме как започнаха крещят, преди да са тръгнали напред. Ти въпросе! Двигай! Как му се радва? Дурачок! Май го плаши всъщност. Та, кола е закъсала. Май си е паркирал просто и си е стъпил. Пробко са, знали, да е. Виж, че на аварийни закъсала. Но брат... Но, то няма никой вътре. Не е закъсал, така спира. И пускат аварийките, за да не се яда осмърт хората. Пак ти пича! Чията машина? О, вади бухалката! Ей, затова трябва да си носиш! Пашъл! Пълни фира! Монстъра в кал на баня! Пиратка ли ще палят тия, бе? Те са на 5 век, па пиратка. Къде да знам? Скри се в шкафа. Вау, колко забавно! Град... Юкутск. Улица Юкутская. А е то град все едно има само една улица. Не, но само е... А така, каква прекрасна детска играчка... детска площадка. А, когато правиш влог, богаш ти в зимата. Ау! Мръдни от тука, бе! А, да, ще го блъсна. Той човека с ушалки си е сложил. Ай, са, идва и друга кола и най-ново се блъснат. Е, не! Тука в Русе са по-дълбоки даже реките по улиците. Това е нищо. Срамота! Тук, какво прави, бе? Аз съм богът на кофите. Имам ли копа, не може да ме спрете. Според мен се опитва с такива леки помърдвания да стигне до края. Виж го! Да, той това се опитва да направи. Да, има такива игри! Що не свиркаш? Не знам. Да тренира човека. Това е по магистрала! Да, бе. Ама тренира. Дете в Русия магистралките през зимата работят. Бе, това май някакъв изгубен човек, дет не знае. А, не, троли. Дава, дава, мигач! Два метър. Някой ще свали. Три метър. Четири. Четири метра! Какой четирехметровый провал там? Четири метра дупка, брат! Да, повече от четири. Това има там отдолу, бе! Не знам, но това ще стане яма скоро. Някоя кола ще попадне вътре. Мазнули. Спрете за проверка. Смотри, реально кот выходит. ДПС. Интересно. Супер котка! Има ли проблем, господин полицай? То според мен ще се стресне сега и ще си тръгне. Ще играят камък, ножица, хартия ми се струва. Що просто не му даде един шамар? Гледай го къв голям котак е. Айде! Значи в България измъчваме коне. Там измъчват кучета. Какво конете, като ти конете стат за ядане? Когато разчистваш снега с брадвичка, човек. Туалет направо. За си RGB светлинка. Оп-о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 п. Е, няма какво повече, му ще пише мотора и газ. Когато използваш багер за люка, окей. Ми като няма люка. Гениално. Ако ще го правят по и големите трябва да се забавляват все пак. Ще бебешки люки, дай на багера. Оле-ле! Забърс една кола.
Е, точно кюто ли бе, човек? Мятка. Това е Q7. Я го виж бе! Роналдо! Руския! А гледай колко спокойно си цъка. Бах ти откачения дядо. Майко мила, понякога се чудят тия руснаците дали са от нашата планета. Пълни от качалки са. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сидите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.